Добре сме. Здраво на всички. Защото наистина до сега не е имало толкова бърза реакция от друго правителство, толкова да отворено към животновъдите, към земеделските производители и изобщо към хората. Тук са също и представители на горските служби и на земеделските, за да може да тези хора, които се включиха в отстраняване на проблемите по време на бедствието, рязането на дървета, така че съвет. Ела пример, тука... Не бъде да гледах по телевизията една сутра. Не, да седим от Велишане. Не го знам кметове. На един кравите къде му беше затиснал. Е, той е тука. Себастин, къде? Кой? Нежатин, къде си бе? Тук е, тук е. Елате по-наблизо, елате по-наблизо. Добре, дошъл на нашия регион, господин. Добре, товари. Не сте председател Бойко Борисов. Не бъде да гледа къде ни крави покажеше събора? Да, да, да. Платиха ли ги те? Да, със всичко. А? Платиха ги, обаче... Какво са още те да си кажа? Не, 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 всичко е платено. Така че да имаме и предвид. Затова министърката на земеделието е тук, господин Румен Порожанов, шефа на... Само един въпрос се може да ви попитам така, с повишена трудност. Защо къде минимис плащаме тие без вашето положение, а не с други средства? Защото те са разчетени в бюджета. Те са наши пари. Ами ние ще дадем допълнително де минимис. Знаете, че сега взехме решение за всички овцевъди по 5 милиона лева общо де минимис и се приемат заявления. А също така и заради кризата в млечния сектор за всички млечни говедовъди, каквито има тук, също знаете, че стартира прием на заявления и ще разпределим после, като видим колко са заявленията, средства, да ви питам нещо подкрепа. По-просто. Колко пари сме дали за загинали животни сега от снега? 3000... Значи няколко думи да кажа. Това е на фонд за медали. Ако има някой забой, всички него знаете, и Министерството протоколите, и областните служби до онзи ден плащат. Значи, затворили сме цикъла за 3-4 седмици максимум. 820 хиляди основно овце на 3900 погинали животни. Според мене да си затвориме животните и да вървим, да гоним и постаи, постаи. Един път трябва да отидете, си регистрирате. Сега от 28 стартираме де минимиса. Един път отивате си го регистрирате. Регистрацията, която е за 2015 година, за всичките схеми, в момента върви. Това е дисциплина. И ред да има. И ред да има. Кажи са ти. Въпрос, искам да попитам и господин Порожанов, пяхте вие, нали, като задържавам фонд земеделие. Когато нямаш къде да си ги пребереш животните и на 4 кола в движение, може ли да се живее, което ми е отнето от 2012 година, където бях се отглеждал в общински поземлен фонд. От тогава насам аз съм вънка, а постоянно ми издават административни нарушения за това, че съм нарушавал. А как да ги опазя? И при това положение, че ми погиват животните и ми се крада. Крадат и 20 животни и полицията не ги разкрива и не ги разследва. Може ли да ги опазя аз и да ги... Какво трябва да направим? Въпросът е, че... Може ли беше аз да взема тук отношение? Значи, много важно, ние сме поставили въпроса на министър Танева и на госпожа Гаранчева, която поставите на нас. Ние разчитаме и цяло на тях за нашия регион. Тук в момента се получава един бойкот от страна на общините, който е голям проблем. Отнеха и не ми дават. Значи в кампанията, в която върви в момента за заявяване. А новин мъж. Как бактерия лади се? Дизде ваш каен бактерия, но? Сега удай ли се чужи?